Добре дошли в канала на Спорт и Здраве. В днешното видео ще ви покажа 6 уникални дестинации за водни спортове, които със сигурност ще ви впечатлят. След дълго търсене и социалните мрежи и форуми, подбрах 6 от най-добрите места за вълнуващи водни приключения. Ако и вие се чудите как да прекарате лятото си, това видео е точно за вас. Алгарве, Португалия. Алгарве е известен със своите драматични скалисти брегове и дълги пясъчни плажове. Постоянните вълни и ветрове го правят рай за сърфистите, както напреднали, така и напълно начинаещи. А най-хубавото, там има и сърф училища, така че дори и без опит може да започнете. Левкада, Гърция. Заливът при Василики е един от най-добрите места за екстремни водни спортове в Европа. Кристалните води са идеални за шнорхелинг, гмуркане, като разкриват богат и цветен подводен свят. Златният бряг, Австралия. Тук ще откриете безкрайно лято и водни спортове за всеки вкус. Златният бряг е истински магнит за сърфисти и предлага комбинация от висок адреналин и страхотна плажна атмосфера. Малдивите. Истински луксозен подводен рай. Рифовете около островите изобилстват от морски живот. Перфектни за шнорхелинг и гмуркане. А ако търсите нещо по-спокойно, каяк в кристалните води е изживяване, което няма да забравите. Кабарете, Доминиканска република. Постоянните пасати и енергичната атмосфера правят това място карибската столица на кайтсърфинга. Перфектна дестинация за спортни ентусиасти и търсачи на приключения. Созопол. Да, и на нашото Черноморие има какво да се предложи. Плажовете около Созопол са идеални за атрактивни водни спортове. Ще откриете по-спокойни и по-малко пренаселени ивици, където може да се насладите на лятото пълноценно. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се, цъкнете камбанката и не пропускайте следващите ни вълнуващи предложения. До скоро и приятно лято!